Какво да покрием стените в детската стая без компромиси и без токсини? Когато говорим за здравословна детска среда, стените не са просто един фон. Те са най-голямата повърхност в стаята. Това е кожата на самата стая. И точно те, за съжаление, много често изпускат вредни вещества, без дори да го подозираме. Ние искаме една максимално чиста, нетоксична и устойчива среда, в която децата растат спокойно, дишат свободно и спят дълбоко. Но как да го постигнем? Ето няколко екологични и здравословни финиша за стените в детската стая. Zero Vogue бои, такива безлетливи органични съединения, които са на водна основа и са без тежки метали и синтетични аромати. Много сме говорили по темата. Имаме дори и лайв, който направихме в скоро време. Дървените облицовки, те са топли, естествени и красиви. Избирайте FSC, сертифицирано дърво или рециклирано дърво. Бамбукови тапети. Бамбукът, знаете, е устойчив, бързо растящ материал, който е подходящ за алергични деца. Придава така текстура, уют. Имаме тапети от лен и памук, които са натурални, дишащи и изцяло биоразградими. И създават много естествена визия и среда. За природните мазилки от авар и глина сме говорили, но предстои специално да обърнем и на тях внимание. Всяко решение в детската стая създава основа за здраве и среда без токсини или с. Следете ни тази седмица, ще останем на тема детски пространства и ще споделим още реални примери и лични избори, които можете да взаимствате. А пък за всеки родител, който иска да създаде една наистина естетична, но в същото време устойчива среда, имаме помощ по темата, така че следете ни, скоро ще споделим какво подготвяме. Благодарим и ще се видим в следващото видео.